още не е до колене. Да бием за надеждата отнета, за всички недолюбени сирени, за всичките препродени морета, за всички недолюбени сирени, за всичките препродени морета. Налей догоре ром на капитана, че жаждата отвътре го разяжда. Той може на брега да е останал, но всяка вечер пие с екипажа. Той може на брега да е останал, но всяка вечер пие с екипажа. Налей догоре ром на капитана, не слушай как столата си говори. Да пием в тази нощ отвъд сатана, че нос добра надежда съществува. Налей догоре ром на капитана, не слушай как столата си говори. Да пием тази нощ отвъд сатана, че нос добра надежда съществува. Бардаците на Амстердам говорят тропическа стихия, 9 бала. Сам неведнъж с бурята е спорил, с бърда от сол и вятър повеляла. Сам неведнъж с бурята е спорил, с бърда от сол и вятър повеляла. Един колега каза, че този модел не показва релеф. Това не е вярно, показва. Това е входа на Варна канала, който скоро дълбаха. Абсолютно всичко е идеално видимо. Тук вече се излиза от канала, например. И това е галата, скалите. Това важи за абсолютно цялата карта. Нямате релеф с изобати. Тоест, ако искате да застанете на този камък, трябва да застанете визуално, да го посочите. За да има изобати, трябва да излезете от това меню и отивате на източината ги изобатите на други камък. Когато искате да видите релеф, натискате пана и виждате релеф. Това е ценното на тази карта. Релеф е изключително важен, когато искате да застанете за лефер или за кая или каквото и да било. Знаете, около камъка има живот винаги, така че да видите точно камъка и дълбочината е дадена, на каква дълбочина е, може да се ръководите от релефа. Ами това е вече моята карта, тя се оставя в сумара, а който иска да поръча, да се свърза с мен и ще уточним нещата. Това е.